Здравейте, аз съм доктор Димитър Пашкулев. Лечебните растения са един невероятен дар на природата, от който човекът се възползва от незапомнени времена. В миналото билките, както и ценните растителни храни, подправките, етеричните масла са се използвали под различни директни форми, като прибавка към храната, като подправки, отвари, кремове. С течение на времето, с развитието на науката, се появяват технологии, благодарение на които се правят специализирани екстракти, при които действащи съставки са по-концентрирани и също така се изолират определени витамини, минерали, аминокиселини, отглеждат се пробиотични култури, ензими. Всички тези групи от природни, биологично активни вещества се оказват много полезни, защото те обхващат всички страни от обмяната на веществата. Някои от тях задоволяват определени нужди на организма, други пречистват определени органи, регулират жизненно важни системи, между които основни са нервната и имунната система. Те регулират във всъщност разнообразните функции в организма. За разлика от тях, синтетичните лекарства понякога са по-силни за овладяване на спешни случаи, примерно, но те имат и много повече противопоказания. Все повече се говори основателно за превенция, за предпазване, а също за реагиране в самото начало на заболяванията. Растителните продукти и техните концентрати определено имат предимства. Разбира се, те е необходимо да се ползват правилно и обикновено за по-дълъг период от време, за да може резултатът да бъде устойчив. Принципно има различни начини, за да може да оптимизираме действието на един природен продукт. Истината е, че разсеяната информация, която днес много хора в различни източници получават, рядко им е достатъчно от полза. Защо? Защото е необходимо да знаем особеностите на организма в здраве и болест и как най-добре да го подкрепим. Необходимо е, защото обикновено едно единствено средство е недостатъчно. То, колкото и природните продукти да действат комплексно, все пак ако вземем една единствена билка, един единствен минерал и витамин, ще получим едностранчив ефект. Затова е необходимо да се правят съчетания, като е необходимо да знаем от всеки продукт по какво количество, в какви съотношения да смесваме и, разбира се, да наблегнем на качеството, защото един продукт, който съдържа теоретично сходен състав от определени билки, минерали, витамини, може да бъде и много качествен или да има много по-слаби свойства, ако не са спазени принципите. Има си европейски принцип за хигиена на помещенията, за качество на получените екстракти. Има различни видове екстракции, като в повечето случаи оптимално количество действащи вещества всъщност много по-голямо, отколкото при обикновения билков чай. Така се постига чрез динамична екстракция, при която билката, осветнена по подходящ начин, се залива многостепенно с разтворител, който последователно се връща и се обогатява при определена температура и налягане. Така се получават течни екстракти, които могат директно да се влагат в сиропните форми. От друга страна, ако се касае за хранителни добавки, твърди форми, например капсулни, има възможност високотехнологично, включително вакуумно изсушаване, да се приложи и съответния екстракт да бъде вложен или смесен с други субстанции, минерали, витамини, за да може да се получи окончателната формула.
При нас се използва екстракция, при която билката се слага в огромни контейнери и разтворителя динамично циркулира продължително при подходяща температура и налягане, за да се получи максимално извличане на действащи съставки, което често е многократно повече, отколкото при обикновени форми. Имаме начин да се контролират съответните параметри, съдържание на активни вещества, на разтворител. Целият производствен процес протича във фабриката при стриктно спазване на принципите за добра производствена практика, HACCP системата и всички изисквания на Европейския съюз, което прави продуктите напълно сравними, понякога превъзхождащи по качество тези по света. Съвременният свят се характеризира с много научно-технически постижения, но също така и с редица вредности, които се натрупват през поколенията и създават вече една критична обстановка. Те обхващат различни органи и системи и се дължат на повишения стрес, замърсяването на околната среда, неправилно хранене, обездвижване, нарушения в съня и други фактори, като особено тревожно е стръмното зачестяване на заболяванията, които са свързани с нерегулирана имунна система, инфекциозни, възпалителни, особено вследствие на вируси, заболявания, алергични, автоимунни. Всичките са свързани с именно нарушения в баланс на имунната система и освен това нервно-психичните проблеми, които на свой ред се отразяват също и върху имунната, сърдечно-съдовата система, ендокринната, въобще върху целия организъм. Имунната система има редица части, тя има сложно устройство. От една страна имаме защитни бариери на кожа, на лигавица, на дихателната система и така, които до някъде ни предпазват от нахлуване на микроорганизми. От друга страна има клетъчна част на имунната система с специални форми на бели кръвни клетки, лимфоцити предимно, които действат директно, като обхващат и разрушават причинителите. Имаме и имунитет, който е частично ситохуморален имунитет, който се основава на антитела, които са белтъчни съставки, които циркулират из кръвта и също неутрализират определени на вируси, бактерии, токсини, отделени от микробите. От една страна ние трябва да имаме достатъчно силна имунна система, от друга страна трябва да имаме балансирана имунна система, не някои нейни части да са активни, а други да са слаби, при което могат да се получат на свой ред други проблеми, алергични, автоимунни, така наречен цитокинова буря и така нататък. И природните продукти са особено ценни с това, че те балансират огромната част от тях и компетентно прилагани в съответните дозосъчетания, именно балансират имунната система. Т.е. слабата имунна система се подкрепя, като същевременно няма риск от получаване на споменатите дисбаланси. Още по-добре се получава това имунохармонизиране чрез съчетаване на качествени билкови екстракти, да спомена само няколко от важните, например ехинацея, андрографис, бъзак, плод от бъз или от черен или от тревис бъз, сладкия корен, също много важен регулиращ фактор и редица други с определени минерали, витамини, аминокиселини, които имат допълващо действие. Например, аминокиселината лизин е изключително важна за имунната система, особено за противовирусната защита. Например, минерали като цинк и селен основно защитават клетките от съответните набези на микробите. От витамините са важни витамин С, витамин D, все по-голямо значение се оказва, че има, витамин B6 и някои други.
И също така използваме ензими, например натокиназа и бромелаин от растителни източници, съответно ферментирали сови продукти, ананаси, които успяват не просто да подобряват, ние знаем, че ензимите подобряват храносмилането, но в случая те могат да проникнат и в кръвообращението и по същия начин да смилат, да пречистват различни отлагания, процеси, при които се получават сраствания, да се пречистват с тяхна помощ, се оказа много важно, когато имаме, например, остатъчни явления след преболедуване. Има и специални екстракти от лечебни гъби, например шиитаке и чага, които имат забележително имунорегулиращо действие. И също така пробиотици. Всъщност това са симбиотици. Пробиотиците са полезните микроорганизми, докато те се хранят с особен вид въглехидрати, пребиотици. А съчетанието от пробиотици и пребиотици в модерната система на суплементация на формулиране на добавките се наричат симбиотици. И те имат също основно значение. Все повече научните открития се скланят към извода, че полезните чревни бактерии не просто регулират храносмилането или синтезират някои витамини, но те имат основно значение в цялостната обмяна на тялото, в образуването на имунни тела, на определени вещества, които регулират защитните сили на организма, така че това също е много важно, особено за хора, които са претърпяли тежки инфекции или са се лекували с силни антибиотици и други медикаменти. Така че възстановителния период задължително включваме природни продукти. Състоянието на нервната система често пъти става критично, както вследствие на сложностите на нашата цивилизация, така и конкретно след масови епидемии, осложненията от тях и всичко това се отразява най-вече в състояние на безпокойство и депресия, които засягат все по-висок процент от хората. Естествено, за временното блокиране на тези признаци са създадени лекарства, но продължителен прием ние знаем, че води след себе си до неприятни странични ефекти, до намаляване на работоспособността, а човек, за да бъде спокоен, балансиран, работоспособен, е много по-добре да води и природосъобразен начин на живот и да използва природни продукти, като има различни степени на повлияване вследствие на прием на природни продукти и наблюденията са тези, че тяхното ползване по случайен начин води до твърде малки или временни подобрения, но в същото време, ако използваме съвременни технологии за извличане на билкови екстракти, ако използваме съчетано с тях и аминокиселини, билки, минерали, витамини, резултатите са много по-бързи, много по-трайни. Характерна особеност на повечето оплаквания в днешно време със съчетаването на депресивни с тревожни разстройства и доколкото това е свързано с определени неврохормони, много е добре да бъдат включени съответни аминокиселини организма от аминокиселините тирозин и триптофан, произвежда съответно допамин и серотонин, които са неврохормони, основно за регулиране съответно на депресията и на безпокойството. Следователно, винаги когато можем вместо лекарства или за долекуване, след като вече няма нужда от лекарства, ние да включим такива продукти, като тези аминокиселини в организма са в сложно взаимодействие с определени минерали, от които най-важен е магнезия, за премахване на напрежение, на свръхчувствителност, спазми и също витамини от групата B, особено B3, B6, B12, които имат влияние и директно върху нервите, върху нервните влакна, проводимостта съответно и върху функциите на нервната система, като памет, концентрация, емоционална стабилност.
от които всички ние имаме нужда. И разбира се, има десетки билки, които могат да бъдат препоръчани. И някои от тях са особено универсални, защото помагат и в двете посоки, както при свръхвъзбуда, така и при депресивна отпадност, например розмарин и босилек. И всъщност тези специализирани и съответно правилно дозирани съчетания могат да окажат едно оптимално въздействие. Напълно е безвредно да бъдат употребявани и продължително или с прекъсвания според случая. И съответно имаме много конкретни данни за тяхното ползотворно въздействие. Инфекциозните заболявания на дихателните пътища най-често се причиняват от вируси. Те имат до някъде и сезонност през студените месеци на годината и могат да засягат различни части на дихателната система, се появяват с хреме, болки в гърлото, се разпространяват към ушите и вече или да слизат надолу към трахеята, бронхите, белите дробове. В действителност има няколко основни направления, по които може да се помогне. Действие директно срещу микроорганизмите, действие за подобряване на имунната защита на организма срещу тях, действия, които също така са свързани с подобряване на пречистващата функция на лигавицата на дихателните пътища. Има определени микрореснички. Когато се активира тяхната функция, ние имаме повишено пречистване от секрети, които са натрупани по дихателните пътища, от продукти на микроорганизмите и по този начин също се ускорява възстановяването. Освен това има природни продукти, които могат да действат и меко противотемпературно, без страничните явления на лекарствата, да предизвикат изпотяване, с което също се регулира температурата и се, до някъде се пречиства организма, падъчни продукти. И също така да подобряват и възстановяват общите функции на организма, които са вредени от инфекция, като кръвообращение, храносмилане, отделителни и други функции. Принципно най-добри са отново резултатите, когато прилагаме природните продукти компетентно, правилно дозирано съчетани. Важни предимства на сиропните форми, включително в детската възраст, са тяхната лесна и бърза усвоимост. Самия им прием е приятен, като ние освен това не използваме рафинирана захар, използваме растителен глицерин, който успява да подобри самата усвояемост и придава приятен вкус. Като цяло, използването на сиропни форми може да бъде или за кратък период от време при някои бързо преходни нарушения, но също така може да бъде в течение на много седмици, което води до стабилизиране на резултати. И накрая, особено е важно не само предпазването и навременното и правилно лекуване, но и дългосрочното възстановяване на организма след прекарна инфекция. Известно е, че редица бактерии, особено вируси, тези, които са по-характерни за последните години, остават след себе си определени проблеми, потискане на части от имунната система вследствие на тях, образуване на срастване или по-лесно съсирване на кръвта, нарушения в сърдечно-съдовата система, нарушения в надбъбречните жлези, особено ако са били при лечението използвани кортикостероиди и други. В случая е особено важно в продължение на няколко месеца човек да води по-природосъобразен начин на живот и да включва комплекси, които са изпитани, съставени формули от професионалисти, за да може това трудно и комплексно възстановяване да протича правилно и по-пълно. Има начини след едно лекуване, дори то да е било в болница, ние много по-бързо да си възстановим силите и общото здраве.
органите започнат да работят на предишните обороти, да възстановим чрез пробиотици, симбиотици, черната флора и изобщо да се приведем във форма за един пълноценен живот.